Здравейте! В следващите минути ще чуем как едно парламентарно заседание се превърна във фокус на цялата политическа сцена. Какво стои зад оставката на кабинета и какви стъпки предстоят? Парламентът започна работа сутринта, като първа точка в дневния ред бе гласуването на оставката на правителството, подадена преди няколко дни. Решението дойде след 3 мащабни протеста през последните 3 седмици, породени от предложението за нов държавен бюджет. След вота кабинетът продължава да функционира в оставка. В политическите среди се обсъжда възможност за формиране на ново мнозинство, но според наблюдатели това изглежда трудно при сегашното разпределение на силите. До назначаването на служебен кабинет правителството запазва правомощията си. С последните промени в Конституцията изборът на служебен министър-председател е ограничен в конкретен списък от длъжности – председателят на парламента, омбудсманът, ръководителят на Сметната палата и други. Обикновено мандатът на служебния кабинет е 2 месеца, но срокът може да бъде удължен, ако не се състави редовно правителство. При необходимост президентът може да назначи и втори служебен състав. Заседанието започна в 9 часа с изказвания по темата. От парламентарната група на ППДБ посочиха, че според тях протестите са били провокирани не само от бюджетния проект, а и от натрупано обществено недоволство. В изказването си депутатът Божидар Божанов припомни предложенията на формацията му за ограничаване на определени политически влияния, за които тогава не била събрана достатъчна подкрепа. По думите му, настоящата ситуация следва да се разглежда като сигнал за нужда от по-широк политически диалог. Той отбеляза, че парламентът има ангажимент да приеме удължителен закон, който да позволи държавата да работи по настоящия бюджет, докато бъде изготвен нов. Според позицията му продължаващото напрежение показва необходимост от структурни промени, за да се избегне бъдещо задълбочаване на кризата. От страна на ГЕРБ Тома Биков заяви, че според партията му управлението трябва да отчита обществените настроения, включително нарастващото напрежение през последните седмици. Той посочи, че работата на министрите на ГЕРБ през изминалата година се оценява положително от партията, като подчерта, че не са били изнесени данни за участие в корупционни практики. Биков коментира и работата на парламентарното мнозинство, като отбеляза, че част от подхода към вземането на решения е бил възприет като прекалено строг. Според него, липсата на повече ключови позиции за опозицията също е допринесла за напрежение в залата. ГЕРБ ще предложи удължаване на действащия бюджет, но според партията не е подходящ момент за създаване на изцяло нов, тъй като легитимността за такъв процес следва да бъде търсена от следващото мнозинство. В изказването си Биков добави, че очаква президентът да внесе повече яснота около политическите си планове в предстоящия период. Пред страната стои пореден етап на политическо пренареждане, чието резултати ще определят работата на институциите през следващите месеци. Понякога една институционална стъпка разклъща повече от очакваното. А когато тя идва от съдийската общност, логичният въпрос е, какво стои зад това? Съюзът на съдиите в България отправи искане към прокурорската колегия за проверка на действащия главен прокурор Борислав Сарафов. Според позицията на организацията е необходимо да се изясни дали действията му във връзка с лични процесуални права са използвали авторитета и ресурсите на прокуратурата по начин, който излиза извън нейните функции. Повод за реакцията стана искането на Сарафов до Върховния касационен съд определени членове на Съюза на съдиите да бъдат извадени от списъка на магистратите, измежду които предстои избор на нов специален прокурор. Тази длъжност е ключова, тъй като отговаря за разследвания, свързани с главния прокурор и неговите заместници. Организацията припомня и по-ранен случай, разпространен чрез официалния сайт на прокуратурата, при който Сарафов поиска отвод на съдия Мирослава Тодорова. Делото, което й беше разпределено, касаеше отказ на предишния едхак прокурор Даниела Талева да започне разследване по сигнал срещу Сарафов, подаден от гражданско обединение. Един от аргументите му беше, че съдия Тодорова е член на Съдийския съюз и публично е изразявала позиции като част от дейността си в него. Според Съюза на съдиите тези случаи поставят въпроси за използването на институционални ресурси в контекст, свързан с лични права и интереси. В позицията се посочва, че разследванията на сигнали срещу главния прокурор или негов заместник имат за цел да установят наличие на основания за евентуална наказателна отговорност, която е индивидуална. Затова и публикуването на искания, касаещи подобни производства, чрез прес-центъра и официалните канали на прокуратурата, според организацията,
може да се разглежда като несъвместимо с функциите на институцията. Допълнително се отбелязва, че подобни действия могат да бъдат възприети като натиск върху съдии, особено когато засягат състава, от който трябва да бъде определен прокурор за разследване на главния прокурор или негов заместник. В контекста на тези събития остава и решението на наказателните съдии от Върховния касационен съд, които през август заявиха, че приемат мандата на Борислав Сарафов като изтекал още през юли. Така темата за баланса между лични права и институционални механизми продължава да бъде във фокуса на вниманието. Едва ли някой очакваше, че въпросът за бюджета ще се окаже толкова неясен в края на годината. А когато бъдещите доходи са под въпрос, естествено възниква и тревожният въпрос – какво следва? Според информацията от мястото на събитията, двете големи синдикални организации в страната организираха протест пред Народното събрание. Те настояха депутатите открито да заявят какво ще се случи с доходите през 2026, ако парламентът не приеме внесените проектобюджети и вместо това удължи действието на бюджета за 2025. Наоколо имаше засилено присъствие на полиция, а представители на синдикатите раздаваха листовки с въпросите си на всеки влизащ народен представител, макар че част от депутатите не пожелаха да ги приемат. Главният икономист на една от конфедерациите, Любослав Костов, подчерта, че въпреки подадената оставка на правителството, бюджетният процес остава изцяло в правомощията на парламента. По негови думи, подготвените проекти изглеждат застрашени от отхвърляне, което би могло да постави страната в затруднена ситуация още от 1 януари. Според оценката му, липсата на нов бюджет би блокирала договорените увеличения на минималната работна заплата, възнагражденията на учители, лекари, медицински специалисти, второгодишните майчински и други доходи. Планираните повишения бяха в рамките на 1,05%, за да подпомогнат домакинствата в началото на новата година. Той коментира, че отговорността за решението е обща за всички парламентарни групи. Костов допълни, че евентуално удължаване на сегашния бюджет би запазило нивата от 2025 през цялата 2026, като остава неизвестно дали наличните средства ще бъдат достатъчни за изплащане на заплати и пенсии. Така темата за бюджета се превръща в ключов въпрос, от чието решение зависи финансовата сигурност на множество домакинства през следващата година. Приятели, преди да продължим, моля подкрепете видеото с харесване. А сега към следващата новина. Една оставка може да обърне посоката на цяла политическа сцена. А когато следващият ход е в ръцете на президента, въпросът е естествен. Какво предстои? След оттеглянето на кабинета, Желязков фокусът отново се насочва към президентската институция, където предстои да се задействат следващите конституционни стъпки. След като парламентът гласува оставката, процедурата започва от начало, провеждат се консултации с всички парламентарни групи, а после държавният глава връчва 3 проучвателни мандата в установения ред. Първият мандат отива при ГЕРБ. Ако не успеят да съставят кабинет, вторият се предоставя на "Продължаваме промяната, Демократична България". А ако и този опит не доведе до резултат, президентът има право да избере трети мандатоносител измежду всички представени партии. При неуспех на и трите стъпки и липса на редовно правителство в рамките на настоящия парламент, Конституцията предвижда следващ етап – избор на служебен министър-председател от фиксиран списък. Основният закон посочва 10 високопоставени институционални фигури. Сред тях е председателят на Народното събрание Рая Назарян, която наскоро зае поста. В списъка са и управителят на Българската народна банка Димитър Радев и 3 му подуправители Андрей Гюров, Петър Чубанов и Радослав Миленков. Към възможните кандидати се прибавят омбудсманът Велислава Делчева и заместник-омбудсманът Мария Филипова. Завършват групата председателят на Сметната палата Димитър Главчев и 2 от неговите заместници Мария Николова и Силвия Кадрева. Към момента президентската администрация не е направила нови изявления след последните развития в парламента. Вчера Румен Радев отбеляза, че отговорността вече е в Народното събрание. През последните седмици, включително в обращение към нацията, той подчертаваше, че според него са необходими предсрочни избори и нееднократно посочваше, че кабинетът е изгубил обществена опора по оценка на различни участници в политическия процес. Ако преговорите в парламента не доведат до работещо мнозинство и редовно правителство не бъде съставено, президентът ще трябва да избере служебен премиер измежду 10 законово определени имена и да определи дата за следващия вод.
Така вниманието скоро ще се насочи към консултациите в президентството и към начина, по който държавният глава ще приложи предстоящите конституционни процедури. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете харесване. Пишете в коментарите своето мнение. Благодарим ви, че гледахте и ще се видим съвсем скоро.